първо търсиш царството. Царството ти къде е тази. За съжаление, днес какво виждам? Аз се явя, моите лайда. Ние първо търсиме отговор на нашите нужди. Езо, аз съм за да гъвна се. И тогава оставяме време за Господа. Да, ми, това са ви царски гости. Първо искаме нашите неща. И моля, аз съм за редиги. И после Господните неща. Ем там ти. Динги в Унгото. Ние трябва да променим. Да мисля вас, това е на нашите приоритети. Ем за приоритети. На първо място да търсим царството. Съм ясен, суховия ход. И всичко ще дойде. Да, ход алес. Амин. Искам да ви говоря за една история, която ще се тишещеце. Книгата Съди. В 6 глава. Рихта Зекс. Това е историята на Гедеон. Аз ти ги шлихте в Гедеон. Израел беше в робство. Израел ва ин склаварай. Израел гладуваше. Израел ва хумриш. Израел сеше земята си. Израел хат ги еди ги зей. Израел произвеждаше храна. Израел хат есен има. Идваха муавците, амаличаните, тази ги пъти кол и ограбваха всичко на малски тълта. И имаше един човек Гедеон, унесла Айман Гедеон, който взе жито тя Айнзан и Гедомата и го постави в един съд в Лин. Унес ин Айн. И там топкелита изчупваше житото. Даха тя ти екипни се Рим, това е съд за вино. От глина. И е неподходящ съд, там да изчуква жито. Сеща в един айглед. В нашите проблеми, едно за проблем, понякога може да има объркване това, което правим. Марш Макалес е фавирал ги. Но знаете, аз какво се случи? А бъде се вас пасият, дойде Господ. Та е скот кликом. И му каза, когато им дизайк, аз съм с теб и в примития. И искам да ви прочета от 16 стих. Унифирус и Нифеас, зехцен хорези. Господ казва, аз ще бъда с теб. Ея абашпах цуи. И ще поразиш мадианците. Хабе и гнаде фуади и фуади. Сомаха ми е дох. Като един човек. Тогава Гедеон каза, моля ти се, ако съм придобил твоето благоволение, покажи ми знамение, за да зная кой си ти, който говориш с мен. Моля ти се, не си тръгвай от тук, докато не се върна при теб и не донеса приноса и не положа пред теб. Той отговори, ще чакам, докато се върнеш. Тогава Гедеон влезе и приготви яри и пресни пити от една ефа брашно. Месото сложи в кошница, чорбата си в гърне и ги изнесе вън при него под дърво и ги представи. И ангелът Божий му каза, вземи месото и пресните пити и ги сложи на този камък, а чорбата излей. И той направи така. Тогава ангелът Господен протегна жезла, който държеше с края му докосна месото и пресните пити. От камъка излезе огън и спепели месото и пресните пити. След това ангелът Господен си отиде пред очите. Ея абаш прахцо и хабе и хикнадо плоди ги хубен за махене до айнцайси да се си демит ми ритит. Вайхен их без их цудие коме умдринге майн Speis Opfer und es vor dir hinlegen. Er sprach, ich will bleiben, bis dass du wiederkommst. Und Gedeon kam zu richtete zu ein Ziegenböcklein und ein Eva ungesäuten Mehls und legte das Fleisch in einen Korb und tat die Brühe in einen Topf und brachte es zu ihm heraus. Unter die Eiche und trat zu ab
Aber der Engel Gottes sprach zu ihm: Nimm das Fleisch und das Ungesäuerte und lege es hin auf den Fels, der hier ist, und gieß die Brühe aus. Und er tat also. Da reckte der Engel des Herrn den Stecken aus, den er in der Hand hatte, und rührte mit der Spitze des Fleisches und das Ungesäuerte an. Und das Feuer fuhr aus dem Fels und verzehrte das Fleisch und das Ungesäuerte. Und der Engel des Herrn verschwand aus seinem Auge. Вижте, Gott, идва от небето огън и ще приеме това, което ти поставяш в ръката на Господ. Und nimm das, was du in Gottes Hand legst. Този огън промени Гедеон. Dieses Feuer hat Gedeon verändert. Този страхлив човек. Dieser verängstigte Mensch. След това става смел. Danach wird er mutig. И с 300 души. Mit 300 Menschen. Освобождава Израил. Befreite Israel. Защото силата на Господа е там. Weil Gottes Kraft dort ist. На деня на Петдесетница. Слезе огън от небето. Das Feuer vom Himmel kam. И промени апостолите. Und hat die Apostel verändert. Тези хора, които се чудиха какво се случва. Die Menschen, die sich gewundert haben, was огънът на Господа дойде и ги промени. Die Feuer Gottes kam und hat ihn verändert. И те станаха смели. И проповядваха Словото. Und haben Gottes Wort gepredigt. И цялата Римска империя беше обърната. Und das ganze Imperium war auf den Kopf gestellt. Брати и сестри, ние имаме нужда от огъня. Brüder und Schwestern, wir brauchen diese Feuer. Имаме нужда от това, защото Бог е приготвил план. Wir brauchen das, weil Gott von seinem Plan за твоя живот. Für dein Leben. Има Слово, което Бог освобождава върху теб. Gibt ein Wort, das Gott über dich spricht. И това слово идва с огън. Und dieses Wort kommt mit Feuer. И това слово променя живота ти. Und es verändert dein Leben. Чуйте ме, ние може да пропуснем Исус. Wir können Gott. Когато Исус възкръсна. Als Jesus. Поради това, че не вярваха. Двама души. Da waren zwei Leute. Вървяха с него. Die sind mit ihm gegangen. Повече от 10 км. Mehr als 10 км. През целият ден ходиха с него. Den ganzen Tag sind die mit ihm. По пътя за град Емаус. Auf dem Weg zur Stadt. Те не го разпознаха. Aber die haben ihn nicht erkannt. Защото те не вярваха. Weil sie da nicht geglaubt haben. Че Бог е възкресил Исус. Dass Gott Jesus. Те не вярваха, ходиха с него, говореха. Die haben nicht geglaubt, sind mit ihm gegangen. И когато Господ изчезна от тях. Als Gott von ihm verschwunden ist. Те казаха, не горяха ли сърцата в нас? Haben unser Herz nicht für ihn gebrannt. Когато той ни говореше. Als er uns. И вижте, уморени да се върнаха обратно. Защото Бог подоби силата. Weil Gott. През целия ден вървяха на този град. Diesen ganzen Tag lang gegangen. И когато разбраха, че той е бил с тях, und dass sie verstanden haben, dass Gott mit ihnen war, върнаха да кажат на апостолите. Die sind zurückgekommen und това беше велико преживяване за тях. Искам да ви кажа, че много от вас ще преживеете такава сила. Ich möchte sagen, dass viele von euch so eine Kraft. Че вие ще отидете и ще говорите. Dass ihr hingehen werdet und von ihm erzählt. Обичате ли Господ? Любите ли Господ? Искате ли да му служите? Искате ли неговия огън да дойде върху вас? В момента може да си някъде заробен. Може дявола да изпраща мадианци. Може дявола да изпраща маличани срещу теб. За чисти сили. И те ограбва твоето благословение. Ограбва твоето здраве. Ограбва твоя мир. Ти имаш проблем. Das ist ein Problem. И може би някъде си се свил. Und es kann sein, dass du irgendwo. И взимаш малко слово. Und das жито. И четеш. И си казваш, Господи, имам нужда от слово. И някой път ти казва, виж, Бог те обича. Някой като мен път ти казва, Бог те обича. И ти се съживяваш малко. Ставаш. И ние си отиваме. И това, което е било за малко в тебе, си отива. Das, was Gott in dir war, geht. И от теб пак идва проблем. Und bei dir kommt wieder ein Problem. Затова аз не съм тук да ти кажа, че ти можеш. Hier, um dir zu sagen, dass du kannst.
Бог иска да говори лично на теб в сърцето ти. Gott will mit dir persönlich in den Herzen. Бог иска да има общение с теб. Gott will mit dir ein Gespräch haben. Павел, когато завършва своето общение, своето послание, als Paul sein, на много места той казва: и любовта на Отец, und in sehr vielen Stellen sagt er, и благодатта на Исус, und sein Segen, и общението на Святия Дух, mit sein Gespräch von Heiligen, да бъде с всички вас. Нека да търсим това общение. Понеже, когато идва Святия Дух, wenn der Heilige Geist kommt, тогава идва сила. Dann kommt die Kraft. Знаете ли какво прави тази сила? Was macht diese Kraft? Тя те кара да искаш да бъдеш чист. Да бъдеш пълен с масло. Амин. Тази сила те кара да се изправиш и да кажеш: аз ще светя. Тази сила те кара да се изправиш и да кажеш: аз съм повече от който е дел управител на този свят. Тази сила те изправя и ти казва: аз ще вървя победително шествие. Защото аз живея в царството на Господа. Знаете ли, църквата на Господа никъде в Библията не се казва, че ще бъде поразена. Господ казва, че църквата на Господа ще гони нечисти сили. Че църквата на Господа ще настъпва змии и скорпии. И Господ казва: дам ти власт на цялата сила на врага. Знаете ли коя е силата на врага? Греха. А Господ казва, че ви дава власт над греха. Над греха. И някой може да каже: да, аз съм грешен. Не, Исус е платил цената за нас. И аз се покаявам всеки ден. Казвам: Господи, прости ме, ако съм говорил и мислил нещо грешно. Знаете ли защо? Защото искам да бъда там, където е Той. Искам чистотата Му. Купнете ли за Неговата чистота? Купнете ли за Неговата святост? Купнете ли за Неговата сила? Вярвате ли, че Бог ще направи нещо във вашия живот? Колко да го вярвате? Има ли хора, които вярват, че Бог ще направи нещо? Може ли имаме едно алилуя от вас? Святи Дух ти тук да се бори да ти каже: стани, защото светлина дойде за тебе. Чуйте ме, ако един служител е силен, вашия пастор е силен и може да служи, и може да пророкува, и може да проповядва, и може да благовества, и неговата съпруга заедно с него, и може много хора да дойдат тук при Господа. Представете си, ако вие сте 50 човека, и сте като него, и какво ще се случи? Време ще ни е малък. Разбирате ли? Искам да ви кажа, хората, които бяха на 50-ница, имаше мъже и жени. Димешни ти даван, даван мена от фраун. И Святия Дух дойде и на мъжете и на жените. Und der Heilige Geist ist über die Männer und die Frauen gekommen. И мъжете и жените бяха силни. Und sie waren stark. И те можеха да служат. Und sie konnten den Gott dienen. Можеха да проповядват. Sie konnten predigen. Можеха да пророкуват. Можеха да се молят за болни. Die können für die Erkrankte beten. Защото Святия Дух беше там. Weil der Heilige Geist dort war. Святия Дух е тук. Heilige Geist ist hier. Святия Дух е в твоя живот. Heilige Geist ist hier. Ние вярваме в съживлението. Wir glauben an die Erweckung. Искам да променя мислите на някой от вас. Ich möchte eure Gedanken verändern. Ние често мислим за земетресенията. Wir denken oft an die Erdbeben. Войни, войни слухове. За това, че има глад. И ние казваме: ще дойде голямата скръп. Има служители, аз не знам и няма да се впускам в теологични спорове. Обаче има служители, които казват: ние сме в третата тръба, в петия печат. Чуйте ме! Не ме интересуват тръбите, не ме интересуват печатите, не че не ги изследваме неща. Интересуваме нещо, което е силно в книгата Откровение.